Ето, че дойде и вашият ред. Главите ни има мисли безчет. На този ден незабравим. Нека създадем спомен любим. Благодарим ви, учители любими. Вие за нас сте края на Николова, желязната лейди и стожер на гимназията. Петя Кирова, мис, друга шега. Гергана Иванова, ми заповядайка в кабинета да поговорим. Ива Георгиева, мис граматичен палач. Драгомир Вълчев, мистер хубав ден. Миглена Волкова, мис не ми пука. Ваня Димитрова, фрау Тихата буря. Петя Михайлова, Алпус контрол плюс Дени перестат на ума Божидара Дълвогова и стихата аритметика. Димитър Виденов, мистър забавният грамогласен историк Нина Киселова. Мис географско опознаване на сърцето ти, незабравка Николова. Мис позитивен лабиринт на съзнанието Живка Янева. Мис феята на спорта Вълчан Чанев. Мистър строй се, преброй се Маргарита Илиева. Мис икономика с изчисляващ характер Станимира Маркова. Мис улица и сова в едно Фани Дерма. Мис режещият гений на четката Бонка Киркорова. Мис мерите в погледите реже с аршин Христина Тенчева. Мис клъцни за шин Йоана Гачева. Мис добрият лош професионален хейтър Петя Добрева. Мис три пъти мери, един път реши. Ние вашите ученици винаги ще ви помним. С добро бъдете здрави, учители скъпи, и продължавайте да раздавате знания и създавате красота.